Австрия все още е против ветото за приемането на България и Румъния в Шенген да отпадне, това заяви австрийския канцлер Карл Нехамер след среща с българския премьер Николай Денков. По думите му, разширяването на Шенген в момента е невъзможно и това няма общо с България и Румъния, а е свързано с предизвикателствата пред сигурността. Преди срещата между двамата в Виена, Денков имаше срещи в австрийския парламент. Въпреки негативния отговор на Австрия, българския премьер е категоричен, че ще продължи да обеждава всички държави от Европейския съюз, защо членството ни в Шенген е важно. За нас е немислимо в момента да разширим Шенген. Австрийската перспектива е ясна. Ние като Австрия сме България за всички усилия, които полага за да запази външните граници на Европейския съюз. България е много силен партньор на Австрия в борбата срещу търговията на хора. Ние се нуждаем от силни партньори. За нас в момента е немислимо да разширим Шенген. Това няма нищо общо с България и Румъния. Това е въпрос на сигурността, защото имаме големи предизвикателства в шенгенското пространство. Всеки има своите позиции, но трябва да говорим и да казваме аргументите си. България и Австрия имат много общи позиции. Нямаме различия, че трябва да се заздравят външните граници, да се укрепят договорите с третите държави, от които идват мигрантите, да се създаде система за легална миграция. Ако имаме различия с Австрия, то е само в едно. Дали България и Румъния вътре в Шенген биха помогнали по-бързо да се намерят тези решения? Или ако сме отвън, бихме могли да ги подпомогнем по някакъв начин? Аз съм убеден и го поясних с логични аргументи, че ако България и Румъния са вътре в Шенген, ще можем много по-ефективно да подпомогнем Процесите, които искаме да се случат в Европа.